За втори път се срещам с малкия Георги. Преди 1 година той все още не можеше да ходи. Сега е пораснал, укрепнал и за радост на родителите си вече е направил първите си крачки. Разбира се, трудно се ориентира в пространството, но е толкова силен, смел и упорит, че само докато го наблюдава ще зарежда с желание и воля за живот. Светът на Георги е сред светещите и пеещи играчки. Така той се учи да възприема светлината и звука, а до него с огромната си любов през цялото време е майка му Мария. Теориите са на терапевтите, че той чува високи честоти. Усещането за високи честоти. Аз и много хора мислят, че той чува високи честоти, което прави обучението му възможно. Той сами играе ли си с тези инструменти? Да, той има 2 ъгъла, този и другия, които са много добре озвучени, както виждате. И прекарва много време тук. Всъщност може да бъде оставен сам и дълго време. И ние си правим една колекция от светещи топки. Първата топка я купихме миналата година, просто в различни цветове, синя, червена, зелена. Реагира ли той на тези светлини? Да. Светещи обекти той вижда със сигурност. В България има ли такива топки? Не. Те даже се водят дизайнерски. Топки, които при натиск светят. Да, с различни цветове при това. Това е фирма за дизайнерско осветление. Просто те са силиконови, в нашия случай много добре за игра. Другото, което сме направили тази година е този светещ екран, плексиглас, под който има... Това е светеща маса? Да. С помощта на тези плаки, с различни шарки по тях, като се сложат и като се разместват, примерно, той може сам да види какъв е ефекта на светлината и различните фигури, които се получават и различните цветове, за да може той вече да наблюдава и самия обект, да разбере какво представлява като силует, не само като светлина. По ваше наблюдение, коя от тези играчки му е най-интересна? Много време прекарва в своите си озвучени ъгли. Всичко е направено така, че да може той сам да произвежда звук. Това е интересното, да разбере, че всъщност прави нещо лично той. Благодарение на финансовата помощ, осигурена от Българската Коледа, малкия Георги тази година посещава училището за деца с нарушено зрение във Варна. С него работи сурдопедагог по програма за слухово-речева терапия. Сега със съдействието и подкрепата на Фонда за лечение на деца, Георги ще замине отново за Италия, където му предстоят прегледи и рехабилитация в Центъра за слабовиждащи и слепи деца в Рим. Родителите му се надяват през следващите години Жорко да получи квалифицирана помощ за развитие на говора и речта. За целта обаче е необходим по-дългосрочен престой в специализирани центрове, което пък е свързано с много средства. Подкрепата на Българската Коледа е безценна, а родителите на Георги са благодарни на всички организации и хора, които са им помогнали. Надяваме се, че с много упорита работа от наша страна, той ще стане самостоятелен човек. Това е нашата задача. Наистина много хора, освен официално кампанията Българската Коледа и Фонда за лечение на деца, които са, разбира се, основен спонсор, но и много други хора, лично наши приятели, а напоследък даже и непознати хора, които са разбрали от други хора, и всъщност това на нас ни дава сили, защото ни позволява да се отказваме, след като толкова много хора са наподкрепили, просто ние продължаваме напред. За Хоризонт до обед от Бургас, Даниела Костадинова.